Ето тук през една екстремна пътека. Сега да видим как ще слизаме. Оп, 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 оп. Давай, давай, лекичко, лекичко, точно така. Бавничко, няма да бързаш. Само да се отрепиш. Боби, внимай да не хвърляш камъни да удариш деца. Намерихте ли нещо? Гъби, нещо? Една манатарка намерихте. А намерихте ли някакви ягодки, нещо, чайчета, майчета? Чакай да видим как ще слизаш. Давай да видим. Така се слиза. Да знаете, ние така слизаме в гората. Сега ще ви покажа една красива чешма. Направена. Погледнете. Всичко чисто, корито хубаво. Браво. И ето и чешмичката. Това е много хубаво място. Чакай сега да идем да видим мълчугана какво прави там. По водата хвърля камъни. О, хладничко е. Трябва да видим колко е часа в момента. 6 часа точно. Добре. Внимавай да не ги намокриш, не е така. Тук ще хвърлиш. Намокриш децата. Искате такива по-малки. Да, ама тук, там да не ги намокриш. Така. По-малки трябва. Какво хвърляш? Камъни. Камъни. Къде хвърляш? Я да видим. Я да видим къде хвърляш. Има и друга река тук. Да. То няма камъни. Има ли риба? Риба има ли? Не знам. Я да видим. Виж и тук някакъв е писал. Къде? Тук на този червения камък, този големия камък, червени букви. Какво пиши? Де не знам. Пише Хело. Не. Хладничко, супер. Много хубава тая ръка, бе. Тук нагоре има ливади. Ама... Голям камък. Викам, няма кой да вземе чанта, бе. Айде идем до тук, бе. Тати, виж. Какво е там? Моти ли ги взе? Тя се качаме до там да видим. Добре, дама да се качваме. Айде лека по лека. Боби, леки тук да не паднеш, тати. Най-хубаво е вечерно време на разходка. С лодка. Разходка с лодка. Тати, мисля, че някакво малко зелено лодчица някъде се заклещи. Не знам. Да я намерим. Айде идем да вземем чантичката. Каква чанта? С солетите. Да. Или идем да търсим ягоди. Не знам. Ще търсим ли ягоди? Защо? Може и после. Чакай да слезна да взема чантата. Чакай, седи тук да взема чантата. И палиш ли се нагоре? Надолу. Що? Защото свърши. То се прибираме ли? Чакай да видим какво пише тук. Извора. Значи тази водица е хубава. Да, за пиене. Чистичка. Чакай да турим. Ще го сложа. Имате ли още солети вътре? Напълнихме си водица. Напълнихме си водица и сега се прибираме. Да. Ето за какво обичам Балкана. Гледай. Утре ще се качим на един параклис отгоре. Ще снимаме цялото Чепеларе. Целият град Чепеларе. Да.
Виж каква сянка. Ох. Супер! Има ли ягоди? А? И огромни дървета. Вау! Ха-ха-ха-ха-ха. Внимавай да не ти фръкне самолета! Я да видим, я да покажем какъв самолет имаш. Ама има малко прига. Мамо, ще го вземеш ли? Чакай, майка ти ще го вземе. Ама. Ето вижте какъв самолет имаме. Чакай. От хартия направен. Я да видим какъв самолет имаш. Хе-хе, къде го купи? Гледайте как фърчи. Давай да видим как върти. Вау! Сторите и още по-хубаво. Да. Ето, гледайте. Уай! Вика, Внимавай, ти се забила. е така намери го. Добре. Ама може да отиваме по-далеч. Чакай да не снимаме хората, защото не е хубаво да снимаме хората. Ще! Еха. Борко, ще удариш. Спирай се сега. Здрасти. Оха. Ще ти фрък? Така няма да правиш. Ще ти фръкне. Чай да видим. Чай няма. Вижте, там има чай вътре. Нека бум-бум. Къде бе? Ама то е кантарион. Дръж ми това. Той е тантарион. Тук има вътре кантарион. Тук няма да влизаш вътре. Вижте, намерих Ма не. ягоди. Не, тук няма да. Туковаш, бе. Оха, каква хубава красива ливада. Ти, ала! Пълно с ягоди. Какво си намерил, бе? Вземи го да няма страшно, де. Виж ягодите. Ама, добре, хайде. Да вземем самолет. Хайде. Хайде. Вземи самолет. Мама, намерих една ягода. О, Вземи го. ама не де го фърляш сега, тук има вода. И сега ще намокриш хартията. И край. Няма вода, бе. Какво си набарала? Гледайте! Шакалака бум-бум. Шакалака бум-бум. Еха. Вижте, приятели! Няма да го не Как се казва този чай, госпожо? Как? Риган. Този чай се казва Риган. Риган? Риган. На Риган. На Риган. На Риган. На Риган. Добре. Риган на Риган. Ето сега ще изберем и чайче. Чакай да видим сега как се катерами. Ой, ще падне това, бре. Не. Ще падне, бе. Не може. Не. Ама не, бе. Стига сега тук. Ай, тук ще се качим да видим. Ай. Има, и тук има, яла. Има, бе. Утре ще идеме там да сберем. Тук влизай, бе. Яла тук. Боби. Къде вървиш? самолета. Ох. Няма да го не Ще паднеш така, де. Ех. Една приятна разходка с приятни хора. Я. Тук са сложили асфалт. Яла да видим, тате. О. Тия стрелки са за колоездачи. Яла да видим. Че кога са направили асфалт тук? Интересно. Да. Я да видим. Наистина интересно. Тук можеш да се пускаш. Виж, това са за колоездачи. Да. И след това можеш да обърнеш Да. и се спуснеш. Тук има чай. Яла виж колко чай има и тук. Ето, има чай Риган. Приятели! Вау! Ела, тате да видим тук има ли чай да сберем, пък майка. Виж, тук до оградата е чая. Тук в началото на оградата. А пък ние ще видим тук дали има чай. Ела, тате, тук да видим. Ох!
Я да видим тук има ли чай. Вау! Внимавай. Внимавай. Тати, намерих кафява калинка. Да, Видял съм червено и жълта. това не е риган. Не. Ох. Тати, Оу! ще отиваме. Да видим дали има чай. Това е горато. Да. Тук има пътека. Може да се качим отгоре. И в момента за... Вау! влизаме с него. Трябва да видим чай има ли, тате. Тати, О, моля те, не искам да се загубиме. няма да се загубим, бе. Тате знае гората на пръсти, бе. Вау! Виж какво пише тук. Трябва да видиш. Я виж какво пише тук. Тук искам да ми четеш какво пише. Бързо. Добре. Какво пише тук? Чамак. Пази си... Не. Пази чисто. Чисто. Да пазиш чисто. Хайде, я. Хайде сега да идем при майка ти. Лекичко, няма да бързаш. Не, аз се оставям. Не, няма да търчиш. Има камъни. Аз се оставям. Боби, има камъни, ще паднеш. Няма. Чао. Боби, идвай тук, че идва кола. Красивите тя? Еха. Здравейте. Не така ще удариш някой. Ето. Това е въздушно. Избрала ли си чай? Браво. Колкото има. Да, ето. Избираме чай за гърло, за кашлица. Имаме да го да сай. Леко, леко, без да търчиш. Ох. Боби, Ще изведеш боя след малко. така не се вика. Ох, много е хладничко. Ще прибавим. Супер. Кога се тягнем вкъщи? След малко. Провото! После малко като е вечер. Не бе, не е вечер, бе, тате, виж колко хладничко, колко хубавко. Как се разболея. Изобщо няма да се разволееш. Приятели, вижте. Няма да го да сай. Охо, супер! Трябва да видим, тук има и картофи. Охо! Айде се отхраним малко. Не! Чули го? Вика да се откраднем малко. Тати, О! вижте, приятели. И няма да го да сай. Пиу! Пада на земята. Леко! Леко! Еха! Ой, какви големи дебели дървета има. Тати, виж, това е нов рекорд. Да. Айде, Бука. Утре ще идем нататък към парак ли си, ще наберем повече. Айде. Аз сега да видим как ще го вземеш на купривата. Айде да те видим. И стига, че се споти. Тя да видим. Сега, Отсъкнеш. вижте. И няма да го да сай. Стига сега, стига. Ето имаме и дърва за зимата. И няма да го да сай. Обаче картофа е много хубав. Приятели. Дай ми се лека, сега че се изпочи. Упадна е. Гледай. Каза ли на майка си какво пише там? Обаче е страхотен картоф. Това е нов рекорд. Еха! Хубав, голям. Хладничко. Супер! Големи дървета.
Сега ще търсим някаква ягодка. О, супер. Има ли ягоди? Кажете, аз много обичам гората. Ще ти влезе в канала. Големи дървета. Ау! Зимата има какво са топлиме. Боби, идва джип. Къде познача джип? Да ти бучи. Отиват на вилата. Отиват на вилата. Горе има къщички, види. Сега, Там има коприва, не. бегай. Това е твоята работа да вземеш. Ама ти сега трябва да спираш да го хвърляш вече. Да да дръпна или сме купили. Ох, Тук няма ли в тия траволя? тук няма ли ягоди, бе, Боби? Погледна ли, бе? Не. Не. Чакай, не бързай. Те си ги брали тук, то и мало, ама. Са обрали чай. Тате, няма ли чай, бе? А? Мамчо! Ох, тук е хладничко. Лайдо, стой на края. Иди тук. На, Дай. гледай го да не мръдни. Боби, как се тук отгоре? Ти Той се е просто изправи. една Тойота. Да, изправи. Дайте не мога. Ой. Готово. Куто те беше там. Да, на колата. Хайде. Ко береш още, бе? Чай. То- Колко ягодка? тук отгоре има бая. Виж. Няма. Яла. Боби, леко. Браво. Виж, тук има, бе. Тук. И отгоре има. Ами качка. Качи са. Ако падна, ще сбираме чай. Днеска сме тръгнали за чай. Боби, ела тук. Има ли? Набрава ли си? Ще има ли за кашица? Защото си шега струва, ама не е шега. Той е хубав този чай. Кантарион няма ли? Аз не искам към... Рамбо Силек няма ли? Тук има, виж. Кой има там? Тук има Риган. Его е там. Има, бе, тук отгоре има, бе. Ето го. Чакай да доближим. Еха. Идейте отдолу има такова. Ей, усреща какво слънце има, пече яко, топло. Другия път. Пак ние сме на хладничко. Let's go, bitch! Бе, ча да седна. Еха. О! Седна по тревата. Здравейте, приятели! Няма да го да сай. Това е нашата игра. Да. С хартиен самолет. Тате, ела да не идва някаква кола. И бум. Падна самолета. Самолета се струши. Сега ще ви покажа как да се прави. Как се прави самолета? Еднako. Така. Чете. Така. Първо, сгъваш хартията, да знам, Да. да блелера. Ето. Ето, да знам. Чакайте сега да таком хартията. Да. За да го направим пак на самолет. Да. И сега, Да. първо сгъваме хартията Да. на две половинки. Да. След това... Ово. Тати, покажи кръка ти. Да. След това... Ох, бе! Ох, бе. След това... Скибрибам, бе. Ама по-далече, така си много близо. Как да те видят хората? Така. И след това какво се прави? Чая малко, че хартията не е такова още. Първо сгъвате, Да. отгъвате. Набрали чай. И след това... На Борко даже и две Така... ягодки да не Майк ти намери 2 ягодки. има. Държи Борко, айде. Казах ти, че там има Риган. Ти замислено. Неща. Я да видим. Е. Уха, браво. Добре.
Iar Gi продължава да прави самолетите, изключвам това. Хайде, чао!